Здравейте! Това е новата поредица "Как да оцелееш". Почнах сутринта, тъй като през нощта е твърде опасно да строиш. Първоначално, защото крипърите ще те набарат и просто ще избухнеш като тях. Най-хубаво е да си направите къщата в равнините. Там е равно, затова. Но не е особено хубаво, защото това си има и лоша страна. Няма толкова дървета. И не можете да си направите работна маса. Ето къщата ми става. Първоначално не се трудете чак толкова да стане хубава къщата, защото не може чак толкова добре да стане. После като намерите повече материали, може да подмените пръста с дървета и да ви стане по-хубава къщата. Освен крипъри има и зомбита и за тях трябва да внимавате. Те ако ви срещнат, могат да ви тропат на вратата на къщата. Моят клип няма да продължи толкова дълго, тъй като ще са по-бързи моите клипове. И това беше всичко от мен за сега. Ще се видим в следващия епизод, където ще ви покажа каква ми е станала къщата. Там има наблизо пустиня и мога да си набера пясък. И там и от оная близка гора ще си набавя дърво. Довиждане, YouTube.